Не се чува тук, чета. Ако може колони тук да се докарат по-наблизо, казва кръстника. Оф, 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 дева, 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 ама. Киде малаченца, ма киде ма бегенца. Опаре ове, опаре буциган течан, мате бистрен, тумарова чипе, акана сиду, Cara pralana e tu Guerra chipe O deu te deu tu sastipe Парите идва и си отивате и така. Пази сърцето и своята добра душа. Един живот живеем ние сега и за това я шипи до сутринта. И така, колеги, озвучителя, ако обича, по заповед на кръстника, да донесе една колона тук до кръстниците. Озвучителя. С пари, без пари, истински баби. С пари, без пари, приятели, обичайте. Хубаве, хубаве, билярдейт кръстнико. Ове, ове, билярдей мануше. Само за най-красивите кръстници, за техните кръщелници, много специално. Теодорен отдел, пак састимос, вашимос, оригинално. И една голяма пара от Марина Абдула за оркестра. Парите идват и си отивате и така. Пази сърцето и твоята добра душа. Един живот живеем ние сега и за това я шипи до сутринта. Опаре авер, опаре буцигати жан, мате бистре, тумарова чипе, акана си тут, кара право. Bis zu 100%